рисувам хубави хора. Вълните чувам високо са, като изплувам, ще гледам от тук. Защо се вълнуват? Не са ли добре за нещо такова? И те като теб. Плувам бавно, дъно не виждам. Дишам леко в подводен облак. Още малко, не искам да чакам, покой вярвам. Тук ще намеря. Създадохме видеоклип, който създадохме благодарение на Константин Антонов, който е тук тази вечер и в момента ни снима дори. Благодарим.